Здравейте, пичови! Аз съм Нел2. Клаш оф Кланс. Първи епизод. Чудите се къде отидеха тия предишните епизоди. Забравих да сложа картинка, а и са фейлнали, не съм ги преработил. И така, ново начало, вижте има баба. Ясно. Хайде хвърт. Малко тренира. Така. Лабораторията мива изобщо не. Сега съм макснал само барбеганите. Ще макснал обаче джайантите. И така, всички. Но не са ми по 7 лева, максимата H6. Моето този шести. И пробукватаните, имам дракони, даже, вижте. Тесо, хален тесо. Така да увеличим. Друго мога да стана на четвърти. Там е макс. Всички ми е макс. Който да се реплеер е този. Ето е малко тако. Пуснах един барберенки, но се сбиха си този барберен. И един барберенки. Тук пуснах един дракон, тук два дракона. Страшно дефенсите. Да, само драконите, май рип. Беше рип. Не рип. И пальци малко даха. Виждате, драконите какви са мощни. Такова по пътя си с два хита. Не са за колкото пекато, но са силни дракончетата. Том помни, че рип, но на рип. Аз мисля, че няма да успея, няма да успея никак. Два дракона. Да, те са нищо не можеше да направи. Драконите са твърде мощни, вижте колко малко хит. 12-5. Тъмън хора. Тъмън го такова. Там е още 2 секунди, май, не помни. Що вижте? Вижте са. Виждате ли? Ето е. Вижте, профил. Вижте. 9. Той, вижте ли го? Ето това е. Той е ръшнат с купите. Вижте колко купи. Колкото мене. И почти 100 левел. Така, 3 драко. Друг репляр. Опа. Ето кой. Ето този пит. 99% ето този. Че не ми стигнаха за ето тези. Ето, тук пускам барберена. Да. Мога
се плаших, че бомба е такова драконите. Но не. Бомбата пуска ли? Да, пускала назад. Нищо не прави на драконите. Тези всички ресурси взе. Това е прекалено яко. Тук тия дракони. Това белен дизайн, не, умира. Главата ми свидана. Виждате ли какво са пълна, бата? Пълна са. Да бъдат малко така. Трудят се чертички. Това... не помня как се вика. Archer Tower. Обаче дракона се е много гаделичка. What? Още един репля. Последен. Кой беше... Това, така, ще остане. Ето този репляр. Вижте ли го? Вижте този репляр. Виждате ли го? С такива смешни войници излъкнах ето тук арчерите, войните и такова. Аз гледах тук, нали, така. И веднага като направих 10 000 излезох, изкупих, изтроших даже. Виждате ли го? Вижте колко малко кръв сваля. Вижте, колко просто. Ако може да извада повече дах, може цели 200 дах. И се отказах. Ето виждате. Виждате ли? Затова толкова малко са. Гледам тук. И като така. И излезох веднага, защото видях. То обаче е българин. Алекс. И вижте колко еликсира малко. Това беше много яко. Стават минути, 1 час, няма се на 1 час. Също тези щамерците да не ми Да. Искам този клип да е 10 лайка. 10 лайка. Искам този клип да е. И това е моят клип. Надявам се да ви хареса. Абонирайте се и бай-бай.